Здравейте, аз съм Атанас и сега играем в Subway Surf. Ако някой случайно знае клипове с извънземни, може да ми пише в коментарите. И ако може тия клипове да са някак страшни, понеже аз харесвам страшните неща, понеже още ме е страх. Като стана по-голям, вече няма да ме е страх, така и ще си по-тъпо. Така че искам сега да използвам времето да гледам страшни клипчета и такива неща. Ама понякога страшните клипчета са малко тъпи. Гледайте как шибано просто умрях. Може да си върнете клипа и да видите. Да. Страшните неща понякога са много гадни, понеже през нощта, като съм гледал нещо страшно и сънувам някакви бати кошмарите. Да, още исках да ви посъветвам за едно страшно нещо. Така, пишете клоуни, после гледате един страшен клоун, пускате това клипче и в това клипче има един клоун, дето с една резачка и много неща, просто иска да убива хора. Не знам защо, но ме е страх от клоуни. Но тъп страх. Ама сега просто като видях това, няма да си избия страха от клоуни в главата ми. Ще си остане за винаги. Просто уверявам ви. Така. Ами виждате, достигаме моя рекорд. Фак! Много шибано сега! What? Трябваше ли да се разбивам? Айде да се успокоя малко, че... Ама кажете ми, това не е ли дебилно? Айде! Просто им беше на половин пръст разстояние да вземем този магнит. И така тъп се разбих. Абе хора, сега се загубих в приказки и просто почвам много да губя. Затова ще си замълча за малко, понеже се разконцентрирам така, като говоря само. И сега ще си замълча за малко. И сега, ако не взема тия шибани обувки, ще бъде просто върха. Не. Добре, слава богу. Мислих, че между влаговете ще отида и ще умра. What? Значи хора, бях на 1560 и се издарих. Ужас! Шибана е тази игра. Много е шибана просто.
Добре, колко радия имам? Еми, 41 от 50. Еми, не е зле. Хора, вижте го тоя просто. Не е ли тъп? Ами тоя? Просто вижте. Всичките са някакви... Как да кажа? С болни мозъци, айде така да го кажа, че да не казвам точно луди. И хора, много съжалявам, че псувам, ама тук просто като загубя, пообяснявам и не е ясно просто какво ще кажа. Хора, и сега дъното я рекорд да се го повдигна, че виждате ли колко ми е малък? Ами да, виждате, просто ужасен. Хора, просто нито едното не взех. Толкова ли съм тъп? Хора, преминах го това. Слава Богу, просто... Хора, много малко ни оставаше, просто да загубим. Хора, само още малко. И yes! Хора, виждате какви луди ги върша. Още мъничко. Добре. Хора. О, това много го обичам просто. Като го получа. На драго сърце си го ползвам. Не, fuck you! Хора, между другото, ако някой има най-скъпия герой, да ми пише в коментарите просто. Този герой да знаете колко време го искам. И просто не мога да си го купя още, понеже съм на малко пари. О, хора, много мразя така да ми е бавно. Фак. Хора, толкова ли зле съм станал? Май да, просто не заради приказките, защото не съм играл толкова много време, че... А може и да и заради приказките, и защото не съм играл много време. И просто става идеално комбинацията. Това полице, че така искам просто
на Gangster Vegas, той ми се появява това полицайче от Subway. Вземам си пистолета, стрелям го и просто умира. И го няма този тъп полицай. А колко китари имам? Ето го тоя. Моля ти, 23 от цели 200. О, нямам шанс да ги събера, бе, хора. Нямам шанс. А тия чини, просто ако някой ги събере цели 500, евала му. При мен са толкова рядки, просто на милион години една. Трябва ти 500 милиона години всичките да ги събереш. Просто казвам му евала на той, дето ги е събрал всичките. Ако въобще има някой. Да ми пише в коментарите, ако има. Просто извинете, ама това е безобразие. Падат се на толкова рядко, а искат цели 500. Извинете, ама просто удивително е, ако някой ги събере. Леле, хора, виждате ли ги тия отгоре деца с някакви сини крака, сини ръце и ни носят някаква каска? Някакви тотеми. Аз искам много от тях да събера. Ама много. Ама ми трябват цели 20. Аз имам 14 само. Трябват ми още 6. И казвам още евала на този дед ги е събрал всичките. О, тия бутушки събра... What the shit? Fuck! Ужас. И ми хора, това ще бъде от този клип. Ако някой иска да ми пише нещо интересно за тази игра, за сърфовете, за хората, нещо такова. Знам доста за сърфовете, може да ме питате в коментарите още. Нали, за сърфовете, за хората. Ами, чао беше от мен. Пожелавам всичко най-добро. И ще се видим в следващият ми клип.